Добре, опитвам се да публикувам полезно съдържание, нали? Предварително се извинявам, ако това е разрушително. Нека повдигнем малко завесата. Политиката в Съединените щати не се заслужава, тя се купува, ясно. Но това не би трябвало да е новина за вас, защото вашата изборна система винаги се е подчинявала на едно правило. Който има най-много пари печели, нали? Но това не е демокрация. Това е само видимост на демокрация, маска, която ви държи тихи, докато тиранията върви открито зад нея. Лидерите се сменят, партиите се сменят, но този американският долар винаги е бил истинския господар. И докато разчитате на него, вие неосъзнато засилвате самата завеса, която ви държи вързани. Тиранията няма да се разпадне сама. Тя свършва само когато заедно изберете да рискувате удобството си в името на истината, да продължите напред с упоритостта на мравки. И помнете, истинската промяна не е нужно да избухва в шумни протести, които често могат да прераснат в насилие, защото историята ни е показала много по-тих и по-силен път. Ганди доказа, че постът и духовната решимост могат да раздвижат нациите повече, отколкото юмруците някога биха могли. Така че трохата за вас всички е проста. Хранете духа, вместо този долар постете, доверявайте се на Бог и си представяйте нови начини да живеете свободно, без оковите на финансовото господство. Защото всеки път, когато се опирате повече на Бог, а по-малко на този долар, неговия контрол върху вас отслабва, нали? И всичко, което е свързано с долара и което не харесвате, също отслабва. Това не се казва с гняв, това се казва с яснота. В моето съдържание споделям начини, по които се уча да разчитам по-малко на долара и повече на вярата си, нали? Чрез пост и свобода. Още не съм ви разказал за поста, но го правя. Властта на долара приключва в деня, в който вече не му се прекланяш. Оттегли послушанието си и империята, изградена върху него, ще рухне под собствената си тежест.